продължим и с следващото представяне на Mario Kart. Много симпатична количка, между другото. Има ги предвича на момената, нали, не ми ги засепат гумите, но е доста пъргавичка и, както виждате, е доста интересна. Има си съпровождаща музика към нея, допълнително се пуска от дистанционното. Трудно може да се намери на българския пазар, освен някъде от чужбина или не знам някой магазин, ако има, но иначе е много симпатична. Много радва дечицата. Както виждате, мърда се и Дино в Марио Карта. Доста е бърза и доста е силничка, между другото. И ето се отвекно. Да, Carrera RS. Това е музиката, която ви бях споменал. Да. Между другото, гумите са гумени. Прилично въртящо моменче, много симпатична играчка, между другото. Тя беше ли с липо? Или? Да. Значи тя е с мене на липо батерийка. Оригинална. Значи оригинална. Това е много добре. Една добра инвестиция, защото, както знаете, липото дава постоянна мощност във всеки един момент. За разлика от литиево-ионните и метал-калилни или железните, които са, но пък съответно и липото изисква малко по-специфично зареждане и имат малко по-странен... Абе, хубаво е да се запознаете определено с това каква батерия ще ползвате и според нуждите и изискванията. Благодаря за вниманието отново, дано сте се забавлявали с нас.